Наша ТВ патува низ регионот, таму каде што се реемитува. Бугарија, Србија, Црнагора, Албанија, Косово, Словенија, Хрватска, Босна и Херцеговина, Малта, Германија, Австрија, Швајцарија. Ја поттикнуваме некогашната соработка меѓу врвни уметници да продолжи и во иднина. Гостуваме во Софија, Република Бугарија, во Народниот театар Иван Вазов, една од најважните театарски институции во југоисточна Европа. Разговараме со 8 уметници кои твореле во овој театар. Говориме за актуелните проблематики и театарски остварувања. Време е подобро да се запознаеме. Теодосиј Спасов, најголемиот светски музички виртуоз, зборува за музиката од филозофски аспект. Фолклорот е добра баница со сирење. Да композираш музика е професија. Това се учи, но и Божа дарба, както се казва. Аз съм почитател на лова на музикални идеи. Навистина се чувствувам почестена, Теодосиј, што имам чест да седам со еден од најголемите музички виртуози, кој што свири на еден од најстарите инструменти во Европа. И навистина долго размислував за тоа како да го започнам овој разговор. Навистина имам многу работи кои што сакам да те прашам, но ете така се надам дека ќе отвориме една убава дискусија, ќе си направиме еден убав разговор. Ајде да започнеме од што е добра музика, знаеш. Јас од секојаш сум била фасцинирана од тоа што Луис Армстронг неколку пати го има кажано дека има два типа на музика, вели, има добра и лоша музика. Јас свирам добра музика. Што е добро? Што е тоа добро? Дюк Елингтон е казал, има хубава музика и музика от другия вид. Да. И музиката, тя е отражение на човека, който е създава, на душата му, на сърцето му, на мислите му и на настроението му, в което. На някой тя се допада, на друг не. Изкуството, музика е, може би, най-универсалното. То няма нужда, инструменталната музика няма нужда от превод. Тя достига директно до сърцето и душата, до разума на слушателя и го вдъхновява, провокира. Всичко е относително. Времето прави така, че да се сменят кумирите на публиката и понякога музиката от другия вид може да стане хубава за друго поколение. Да. А да бъде лоша за старото поколение. Всичко е относително. Някои казват, че музиката трябва да е красива. Добре. Да, но ако човек се отдаде само на красотата, може да пропусне суровостта на природата. Може би трябва да се учим от природата. Както тя изглежда, така трябва да изглежда и музиката. Най-вероятно най-често ги паметиме може би повеќе лошите работи, страдањата, болката, може би најчесто тие не провоцираат кон некои нови нешта. Убавите работи, да, тие се тука цело време, но некако болката е често онаа која што таа ќе не испровоцира
да ја искажеме, не знам, низ ноти, низ сликарско дело, низ театарска представа, низ филм. Традицијата, традиционалната музика, фолклорната музика на секој народ е за себе уникатна, автентична, нешто што потекнува од, како да кажам, од незините корени, векови наназад, нешто што е возвишено, нешто што треба да се негува, нешто кон кое што треба да имаме почит, треба да имаме одговорност, некаква одговорност. Што е она што е за тебе традиција, традиционално, како се негува тоа, каква почит треба да имаме кон тоа? Традиција може да стане персонално за създателя на музика, за композитора, за музиканта. Традиция може да стане и неговата гледна точка през неговия живот. Ако говорим за традиция в миналото, в исторически план, това може би се категоризира повече към музейна музика. Нещо, което се съхранява в музеите. Има хора, които са отговорни за съхранението на тая музика, да я наследят младите поколения. Но това е също и храната, основата на всички уния, които са решили да създават музика в своя живот. Няма по-интересна игра от музиката. И мен, например, ме интересува технологията на създаване на музика. Разбира се, стъпвайки на традицията, защото традицията съхранява уния основни белези на националното творчество. Там е и формулата на естетиката, на музикалната фраза, инвенция, на украшенията, на типичните стилове за различните региони, както в България има различни фолклорни области, така и в Македония има такива области. Освен това пък има и етноси. В България има много етноси. И те имат своя типична естетика. Ние сме щастливци, че се намираме на Балканите и сме много разнообразни. Ние сме народ, балкански народ, който бързо се уморява от скуката, от еднообразието. Ние винаги се интересуваме от разнообразието, от различните гледни точки в изкуството. Ако говорим за болката и за радостта в музиката, наистина нашето съзнание, човешко съзнание е устроено така да можем бързо да забравяме, да се стремим да забравяме болката и разочарованието, защото това не е толкова важно за нас. Нас ни вълнува най-вече благоразположението на духа, на душата, на нашата хармония, персонална хармония. Ако страдаме много, това разбива нашата хармония, вътрешна хармония. Ако прекалено пък се радваме, може да полудеем от радост. Така че трябва да се поддържа някакъв баланс. Да. И в музиката специално тези линии на страдание, на радост, те са художествени средства. Ако един композитор изгражда произведение и иска да вкара тъга, емоция към тъжното, той трябва да изгради инвенцията си до това състояние, за да дойде момента на страдание не случайно, а преднамерено изградено. Също
така и с щастието в музиката. Общо взето да композираш музика е професия. Това се учи, но и Божа дарба, както се казва. Аз съм почитател на лова на музикални идеи. Например, сега, както си говорим Що слушаш? с вас, да, както си говорим с вас, аз след като завърша интервюто, може би вървейки по улицата, изведнъж нещо може да ми дойде в главата. Веднага. Би сакала да го чуем Веднага това. записвам на телефона, който сега, нали, пипнах, за да спра някакво обаждане, но има възможност сега при новата съвременната технология да се запише идея, такава, която идва в момента. По-късно тя се развива според уменията и таланта, дарбата и знанията на автора, на композитора и добива съответния вид и форма. Да. Баш во едно интервју токму тоа го кажуваш, јас сум ловец на идеи, дека е многу важно да ја уловиш идејата, да ја грабнеш идејата и да тргнеш да ја, како да кажам, на практичен начин да ја вдахнеш во живот, да почне да живее. Исто така зборуваш за тоа дека секој човек на оваа земја е дојден со некаква мисија, нели, да создаде нешто, да направи нешто. Што е твојата мисија? Како... Аз не харесвам мисионерството като гледна точка. Разбира се, всеки на тая земя със своята съдба да изживее своя живот, да се радва на живота, да направи много добрини, ако може да не направи злини, да се самоусъвършенства духовно и след като изгради душата си, да напусне този свят, да остави опаковката си, телесната опаковка тук, на земята, да захрани почвата, земята, да натори земята, а с душата да натори божественото. Да дари, тя отива някъде, където има своята функция. Някои вярват в прераждания, че се връща душата отново, ако не се е доусъвършенствала. Или пък не се връща, отива в други пространства, където е необходима. Но този живот ни е даден и ние да го опитаме. Той е даден от нашите родители и от Божията искра. Да се радваме на този живот, да го изпитаме. Ако е дал Господ да оставим наследство и те да се радват на този живот и да правят добрини. Сакам да те навратам на одговорот на претходното прашање, каде што спомна балканска традиција, балкански мелос. Балканските звуци се екзотични сами по себе. Ти си настапувал рамо до рамо со големи светски музичари секаде низ светот, ширејќи ја на некаков начин таа традиција. Дали нештото може да се објасни, како луѓето кои што не се од ова поднебје, од Балканот, како го доживуваат, како ти преку твојата музика ја објаснуваш таа балканска екзотика? Аз мога да дам за пример един разговор с мои приятели, джаз музиканти от Нью-Йорк. Имал съм възможност да свиря в Нью-Йорк често и с ирландското шоу Риверданс. И там бях дълго време. Много често ме чакаха след шоуто мои приятели музиканти, джаз музиканти и ме водиха да свирим по джаз клубове в Манхатън.
в началото, когато се запознах, те знаеха за мен и ме чакаха като топъл хляб. И веднага ми предложиха да започнем съвместна работа извън шоуто и да свирим по клубове, концерти също, но не в ирландската програма, в джаз програма, където първите ми думи бяха: но аз не свиря джаз американски, това е ваша музика американска, както вас. И те казаха: не, Тео, ти разбираш тая музика, ти я свириш по джазов начин, но използваш твоя гледна точка, балканска гледна точка, използваш други скали, други мелоси, звукореди, украшения, които са много по-интересни за нас и ние бихме искали заедно да свирим, ти да се учиш от нас и ние от тебе. Така че джаз музиката е най-свободната, най-либерална, най-демократична музика. И тази възможност човек да споделя своята гледна точка като култура, световна гледна точка, като отношение към човешките емоции, на базата на, разбира се, на своето музикално образование, което и изкуство. Е много важно. Да, изкуство на своята дарба. Това е, може би, най-живата музика в нашето съвремие. Музика създадена от 20 век. Ние започнахме с един от пионерите, Луис Армстронг, който много е дал за тази музика. Някои ме питат какво е за теб джаза. За мен джаза е оная прегръдка на чернокожия и еврейна в Америка. И там, сприятелявайки се и заживявайки заедно, те са създали тая прекрасна музика, която съдържа в себе си ритмите на Африка, европейските знания от класическата музика. И ето има и възможност в тази музика да има нюанси на балканската ни музика. Самото тоа што се прави некаков спој на джез и етно е веќе екзотично. Во едно интервју велиш дека ти си настапувал од самите почетоци до денеси на мали и на големи сцени, пред помала публика, пред милионска публика, и велиш дека некогаш кога си настапувал на мало место, можеш да ја гледаш публиката во очи. Може би можеш да ја чуеш и како дише, нели? А на големите сцени го чувствуваш пулсот, ја чувствуваш толпата. И тој диалог со публиката е, како да кажем, едно возвишено чувство, нели, кога ќе го добиеш тој фидбек. Мене Мекферин ми е еден од најомилените. Јас сум го слушала, дури сум го пуштала и да заспиам со него, така како радио. Оти таа комуникација што тој ја знам дека си настапувал со него, за мене тоа е многу големо, навистина, затоа што со него тоа што го прави е навистина за голема почит, посебно во таа комуникација со публика, која што мислам дека е многу важна. Нели, ете, како доживаш тој пулс на публиката? Што значи за тебе? Што ти кажа Мекферин? Да, ние имахме шанса да се докоснем духовно на сцената. И разбрахме, че и двамата сме от този тип мъже, момчета, деца, които пазят детското в себе си и играят чрез музиката. Той е гениален, световен, безценен музикант, певец, уникален. И това е и смисъла на общуване чрез музиката. Да остане в тебе оня
спомен, белег от музиканта, с който си правил музика и да го носиш в душата си до края на живота. Така беше и с Енио Мориконе, когато се запознахме и станахме приятели. Така и с всички, с Владко Стефановски, с който се познаваме от 22 години, сме приятели и свирим заедно. И той е за това този живот. Както носим родителите си с нас, до края на нашия живот, те са в нас. И всички уния, на които се възхищаваме и обичаме, така и с музиката и с музикантите. За миг можеш веднага да се сетиш за някой музикант и неговата музика и този миг е достатъчен, дори ако се срещнеш с него, веднага да започнете да правите тая музика, която е комбинация от двете посоки от моя страна и от негова страна. Така би трябвало да бъде и в другите взаимоотношения, човешки взаимоотношения. Ние трябва да би било хубаво да уважаваме уникалността на всеки, който е във времето, в което живеем. Всеки със своята уникалност и неповторимост. И това е богатството, това ни обогатява. Средбата со Енио Мориконе е навистина много голема. Тој, ти знаеш повеќе од мене, но јас го знам преку неговата музика и неговите звуци кои што за нас публиката ќе останат длабоко врежани. Тоа се работи кои што не се забораваат. Тие тонови не се забораваат. Тој вели музиката е искуство. Дека секогаш кога почнувам да работам на ново дело, го работам како да е прво и како да е последно. Да, дори Майлз Дейвис споделя след толкова много години учене на музика, свирене на музика, вече към края на живота си той споделя, когато свири един музикант, трябва винаги да подхожда към инструмента, като че ли за първи път той хваща инструмента да свири. И това включва в себе си страх, респект, нали, уважение и жажда да опознаеш посоката на инструмента и на музиката, която излиза от него. Защото другото те тласка високия професионализъм и заучени готови модели на правене на музика те тласка към точно една рутинност и скука. Хубаво е човек винаги да занимава своите съвременници, почитатели на музиката му. Хубаво е да ги занимава с нови свои собствени лични открития в областта на музиката. Што значи за тебе изкуството? Си патувал много на Антарктикот, имаш свирено, много големо си живеел со разноразни луѓе од разни култури, тоа е непроценливо искуство. Нели, некако јас имам чувство дека тоа е основа за создавање нови работи, нели, и обичното секојдневие овде сега, јас ти како што седиме надвор. Меѓутоа, запознавањето на различни култури и живот со нив е исто така некакво големо искуство. Што е искуството за тебе како... Слава Богу, че моите родители ме тласнаха към музиката, към това изкуство. Наистина, ние от деца се занимаваме с този труд да усвоиш това изкуство. От деца до последния си дъх. Няма край.
и винаги човек се учи. Интересното е, че пътуваме много. Това изкуство, то се съдържа в нас, но ние трябва да преместим тялото си в пространството и да отидем да покажем нашето изкуство. Ние не сме, например, поети, писатели, или режисьори, художници, архитекти. Те могат да не пътуват чак толкова. Пътуват техните творби по света, но при нас, особено музиканта, живия изпълнител на сцена, той трябва да покаже как се ражда тази негова музика. И дори се казва, че музиката, освен че се слуша, тя се и гледа. И някои казват, но вижте колко интересно и истински вече, когато наживо видиш музиканта, как прави своята музика, потресаващо е. Да, иначе на звукозапис не е толкова въздействащо. Велиш кавалот го одбрав инстинктивно, имаше много инструменти пред мене, инстинктивно го одбрав. Тој инструмент, инстинктот е нешто што не можеме да го објасниме, тоа не се објаснува, но не треба и да се игнорира како избор во животот. Јас читав едно твое интервју каде што велиш дека на почетокот кога си почнал со оној спој на џез музиката со фолклорот, известни џез музичари рекле ова е катастрофа, ова е лошо, додека пак фолклорните музичари рекле ова е откровение за нашата музика. Фолклорните казаха, че това е че опоручавам българската народна музика. Значи, некако не си добил, сакав да кажам дека не си добил баш добри коментари на почетокот. Тоа е нешто, Теодоси, што нас младите често не бутка во не само доверба, да не си веруваме на собствената идеја. Оти тие негативни коментари, посебно млад човек, можат многу лесно да го уништат и да престане да верува во својата идеја. Од друга страна, не знам, Нет Кинг вели дека доброто школување може да ги побие и работата, и трудот може да ги побие сите негативни коментари. Дека критиката не купува плочи и така натаму. Што е она што ти би им го кажал на сите тие кои што се откажуваат од своите идеи, како треба да се бориш покрај, да веруваш, нели, секојаш треба да веруваш во идејата. Аз много се забавлявам с критиците. Това са нереализирани музиканти, които дори не са свирили по сцената и никой не им е ръкопляскал на критиците. Те са били винаги от страна на зрители и на слушателя. Има и такива, които наистина са достигнали до ниво да бъдат музиканти и да критикуват от тяхна гледна точка. Но първите, които не са били музиканти, занимавали се с музика, но не са се трудили достатъчно, за да могат да свирят цял живот и да бъдат интересни на публиката. На тях много ми се иска да им задам въпрос, след като изсвира даден концерт, да сляза в публиката и да отида до критика и да го питам, може ли да ми обясниш как изсвирих тази музика? Много ти се моля и как се е родила тази музика. Това е за тия. А за другите, много добре ги разбирам, защото сблъскването с нова гледна точка на нови открития в безграничната музика ги притеснява. Най-лесно е да отречеш нещо, което не можеш да направиш. Защото ти цял живот си работил, добил си някакво име,
имаш своята публика, но изведнъж се ражда от божественото някакъв нов, млад човек, който идва със своята гледна точка и на тебе ти се струва, че трябва още един живот да работиш, за да можеш да свириш по този начин. Аз тях бих ги успокоил, бих им казал спокойно, за всеки има хляб на тая земя под това слънце. И за теб има публика, и за мен има публика. Тогава, когато се появих на млади години, аз имах публика и то млада, мои съвременници, които веднага ме харесаха и веднага искаха да слушат това. И за много кратко време станах известен звезда на 21-2 годишна възраст. Въпреки, че до тогава аз се готвех много сериозно в традицията. Но крачката, която направих по посока на смесване на традицията с джаз, с съвременна музика, тя ме направи известна в света на почитателите на музиката. Благодарение на мой приятел и колега от Академията в Пловдив, Дарин Бърнев, аз започнах първо да свиря 2 негови пиеси, той беше композитор, които се харесваха, но нямаха тая популярност. Изпълнявани бяха от китаристи, но когато ги направих заедно с тия китаристи, кавал и китари, изведнъж неговата музика доби значимост, значение и стана наистина някакво чудо. Хората, като че ли имаха по това време, началото на 80-те години, нужда от такава музика, която да съдържа в себе си и джаз, да съдържа и звуци от Балканите. А каква потреба има днешната публика? Според мен има публика, която харесва това, има публика, която иска да не е от Балканите, да не ги помислят за селяни. Страх ги е някой да не ги помисли, че е селяк, нали? Селянин, че харесва фолклор, народни инструменти. Иска да бъде като своите избрани звезди, които да бъде като западен изпълнител, пък някои искат да са като индийци, други искат да са като японци, като африканци. Всеки си избира своя гледна точка и се отъждествява с нещо, но масово се определя долу-горе от политическите посоки. И, например? Например, ето, понеже аз съм от това поколение, аз съм живял в времето на комунизма, сега сме в времето на капитализма. Нали, в Европа сме, да. Аз си спомням как всички искаха да бъдат от някоя руска република преди да свирят така, както руски групи свирят или пък от социалистическия лагер. Като тайно също харесваха и имитираха и западни групи, но повече се харесваше и всеки искаше да направи голямо турне в Съветския съюз и да спечели много пари, особено от поп-изпълнителите. В поп-музиката се вижда най-добре точно влиянието на политиката. Ето, сега сме в капитализма, вече в Европа. Всички искат да свирят бритиш, поп, всички ония западни тенденции в съвременната музика. Дори вече групите се наричат по-английски, българи, които се обличат по такъв начин, изглеждат по такъв начин, имитират западни звезди, пеят на английски и надеждата им е да влязат в чарт класациите на големите конкурси западни. Не ли мислиш дека тоа е погрешно?
да сакам да бидам јапонец, да сакам да бидам италијанец, французин. Не, Како гледаш на това? Не, ако ти си се посветил, това е персонална позиция. Добро. Ако ти си се посветил, защото ти все пак си космополит. Така е. Да, можеш тая година да си японец, до година да си англичанин, по-другата година австралиец, да, и да се обличаш така и да... То е идеално. Да, ако си космополит, да. И аз уважавам това. Но ако искаш да те разпознаят кой си, ти трябва наистина да носиш в себе си знака на небето и на земята, откъдето произхождаш. Така е. Където си се родил. Ако това е важно, но за някой това не е важно. За мен е важно да нося на гърба си България. Добро. Винаги, като ме видят, да кажат, да, той е от България. Но това не ми е основна идея. Да се тупам в гърдите и да кажа, аз съм българин, няма по-голяма идея от българската. Не, аз съм също космополит. Така е. Ако свиря с японец, искам да свиря българо-японски. Ако свиря с американец, искам да свиря българо-американски. Ако свиря с македонец, искам да свиря българо-македонски. Аз съм от Добруджа, например. Да. Добружанско-македонски стил. Да. И най-важното за мен е да разбирам отсрещния, да разбирам другия свят, ако мога да по някакъв начин да участвам в света на отсрещния. Да виждам света през неговите очи също. Това е голямо богатство. Да. Немам што да ти реплицирам, затоа што и јас сум космополит и ова е за мене идеалниот начин за тоа како треба секој еден уметник да функционира, на вистина. Ама не е на сила, не можеш на сила да ги правиш тие работи. Или си тоа, или не си. Тоа не се учи. Едноставно или го чувствуваш, или не. Како Бугарија се грижи за своите национални уметници, за своите музичари? Како се грижи за нив? По-български. Добро. Някои... Преди всичко, човек трябва, ако се отдал в изкуството, трябва да знае, че е артист на България. Добре. И да види историята на други артисти, какво се е случило с тях в историята на България. Как България се отнасяла към тях. И това е. Ясно ти става. И ако някой се жалва и казва, ама това не, онова не, защо не е както в Европа или Америка, ами защото е в България. Ако си роден в Америка, сигурно ще бъдеш американски артист и законите за теб ще бъдат американски закони. И в Америка има много неразбрани таланти, гениални. Сигурно. Аз съм свирил с големия гениален перкусионист Трило Гурто. Ние сме свирили в Скопие концерт преди много години. Да. И много често са вземали интервю от него и те го питат, вие сте световен, индийски признат, света ви знае. Той казва, не е верно. Вие ме познавате, аз съм известен, но знаете ли в Индия колко неизвестни, по-добри от мен има. Да. Това е големо признание. Да. Например, беше много смешно едно интервю. Той е почитател на виното. И френското вино е едно от най-световно известните вина и някой му зададе въпрос в интервюто, обича ли френските вина? И той казва, да, обичам и френските, и италианските, и чилийските вина, но вие не знаете, че има и български вина. Ето, вчера тя ми донесе
българско вино, то не отстъпва по нищо, но вие не го знаете. Да. Ти кои вина ги знаеш? Аз съм почитател тук на нашите, нали? Най-вече, но като пътувам, също харесвам да опитвам. Виното е като изкуството. Така е. Производството на вино. Така е. Там има усещане за време, за климат, за вкус, за история. Това е култура, наистина. Това е като музиката. Со Владко, кога разговаравме, кога правихме интервју, рече уметноста е како барање квака во темна соба, да влезе зрак, светлина. Ајде, што е за тебе? Не знам. Владко има чудесна философия. Аз харесвам неговите прозрения, когато говорим на тема изкуство. За мен изкуството е щастие и свобода, което, слава Богу, до сега ме е спасявало от ежедневието, от дребномисленето. Уметноста, мислеше, на создавањето. Уметноста дека е како да бараш... Да създаваш. Изкуство ли? Да бараш квака во темница, зрак, светлина. Таков процес. Аз имах шанса наистина да поема в изкуството, в посоки, в които никой преди мен не е вървял. Аз съм се по време на създаване на музикална творба от мен, която се появява така като лов, нали, като пристига от някъде просветление, идея, аз съм се смял с глас, когато свира нещо, което никой преди мен не е свирил. Точно това за мен изкуството е откривателство. Но интересна случка пак мога да ви разкажа за откривателството, защото откривателите изпитват наистина най-голямото удоволствие от това да стъпват, да откриват неща, на които преди тях не са откривани. Макар че има и теория, че всичко е открито, само ние преповтаряме някакви... Имаме нови начини. Да, нови начини от откритие. Да. И имах случка такава среща с един музикант, който преди концерт дойде и пусна записи, които беше направил на кавал и с група, но в стил от моето време, когато свирихме през 80-те години с кавала и китарист и джаз и етно заедно. И Янка Рубкина, знаете, тя е голяма певица, известна, световна. Имахме концерт с нея и тя беше в бекстейджа и чу записа и казва: това Теодоси, ти ли го свириш това? И аз викам: не, Янки, това го свири това момче на кавал. Тя: ти нямаш ли си твоя музика, че свириш музиката на Теодоси? го пита тя. И това момче отговори последния начин. Веднага: той Христофор Колумб е открил Америка, ама колко милиони живеят на Америка и се радват на Америка. Това е интересно за размисъл. Кой как създава, кой как усеща музиката. На кого е дадено да бъде откривател, на кого е дадено да бъде интерпретатор. Защото и в интерпретацията също има голямо удоволствие. Ето, например, сега, както дойдоха промените, има много музиканти в джаза, говоря, които
следваха, учиха в Америка, в Европа джаз. Да. Те се върнаха в България, някои от тях живеят там, но те са много по-близо до джаза, отколкото ние по времето на комунизма. Тук те от извора учат как се свири тази музика и създават музика по този начин. Но, например, те пък страдат от това да свират кавари на отдавна открити неща. Како гледаш на това свирење кавери? Също обработки, кавери. Да, например. Ние тук на Балканите имаме хора на изкуството, уметници, които са заместители. Да. Например, един изглежда като Майкъл Джексън, друг пее като Франк Синатра, трети пее като Рей Чарлз, друг пее като Едит Пиаф и който се сетиш, Елвис Пресли, всичко, но го имаме тук балкански вариант. Понеже ние сме израснали в немотия, беднотия и винаги по-лесно е да отидеш да ползваш, да се радваш на някой, който замества оригинала. И той ти напомня по някакъв начин за оригинала, за това удоволствие. Това е както да отидеш в магазин за принтер и да си купиш бои за принтер. И те питат тук на Балканите, кой искате, оригинал или заместител. Ако искаш заместител, по-евтино е. Ако трябва оригинал, е по-скъпо. Кое е най-екзотичното место, на което си бил? За тебе. Екзотиката е Како природа, относително. нешто што си го видел, нешто што верувам дека се тоа многу работи, ама... Това е относително. Екзотиката зависи от твоето вътрешно състояние. Дали в този момент ти усещаш света екзотичен или не го усещаш екзотичен. Някой би казал, аз съм ходил на Еверест, до Еверест. В Антарктида някой веднага щеше да каже, или пък имал съм турнета в Бразилия, къде ли не по света, Австралия. Някой би казал това, бил съм на Антарктида, в Австралия. Но екзотично може да бъде края на лятото, да си тук някъде в Средна гора имаме такава планина и да видиш, пътувайки, вървейки по пътеката, да видиш, че там някакво дърво има слива и са останали няколко сливи по клона, не са изпопадали още диви сливи и вземаш си слива, опитваш и целия изпитваш вкуса и усещането на екзотиката. Тази екзотика, която в Сахара я няма. Там няма слива. Няма. Да. Има друга екзотика. Има друга, да. И всичко е относително. Да. Мислам дека треба да ги следиме внатрешните чувства, независно каде си, на кој дел од планетата. Дека треба да го следиш твоето внатрешно чувство и твоята моментална состојба и баш како што кажа ти, да ловиш, активно да ловиш се што се случува околу тебе, па макар тоа нека и последната слива на едно дрво или последното јаболко на едно дрво. Теодоси, за крај некако да го заокружиме овој разговор, Би.Би. Кинг има кажано дека се додека луѓето имаат проблеми на планетата Земја, блузот ќе биде жив. Вечно ќе имаат, најверојатно, мислам, проблемот е дел од животот, нели, на човекот, дел од тоа искуство и создавање. Што би кажал ти во однос на фолклорот, на фолклорната музика? За фолклорната музика.
Фолклорът винаги ще живее. Има си хора, които поддържат, почитат. Техния кръгозор се простира до фолклора, не извън фолклора, грижат се за него. Както се прави баница, бюрек, така се прави и фолклор. Не ти трябва круасан. Искаш само бюрек да ядеш. Ако ядеш круасан, ще кажеш, това не е като бюрек. Да, бюрек, да. Това е фолклор. Фолклорът е консервативен и пази рецептата на бюрека. Зависи, ако ти се живее с бюрек само, ядеш бюрек цял живот. Се надевам дека нема да биде така. Теодоси, многу ми е драго што те запознав на ваков еден начин. Се надам дека ќе имамо скоро време можност да уживам од твоите звуци. Јас тоа што го имаш на твојот сајт често го слушам и патувам низ твоите приказни тонови. Посебно звукот од длабочините на водата. Така многу духовно и на некаков свој начин, како што ние на секој на свој начин го доживува тоа што го свириш ти. Се надевам дека ќе имам можност пак да те сретнам во некоја друга прилика на друго екзотично место. Да, тука сме в Народния театър. Да. Екзотично е. Да, ова е клубот на актерите. Тука сигурна сум дека се случувале многу екзотични работи. Може. Инспиративни. Тук големи имена са били на нашите места в тази соба. Да. Седиме на место каде што се правеле многу младите. Фала ти многу, Теодос. И аз фала. Успехи. Ова креативно патешествие со едни од најголемите уметници во Бугарија не потсети дека суштината на нашата работа е никогаш да не заспиваме пред општествените промени, да се разбудиме и да продолжиме да создаваме.